Имам 20 минути още. Е, така и ризата, обаче ризата бата ги пече на камък. Ти това не мога да направиш. Еми, тук първо нямаме такива условия. Е, че ризата да не би да имаше, бе. Нищо не имаше. Може, ама той има тренинг. Нямам. Аз имам готови въглища. Иначе добре става. Идея. Нямаше този камък, ще не много тега. Ако не могаш този камък, ще се намери друг камък. Аз трябва да добивам опит. Опит с кое се снимане? Да. Светлио, я покажи онова. Аз съм го мил камък. Живо е месото, ей. Не сме взели хубаво месо. Въобще не е хубаво. Кой ще правим интересно? Светлио. Не е хубаво.